Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. В днешното видео ще ви покажем още 3 уреда, с които може да изкарвате пари. Независимо дали те първо започвате или искате да развиете сервиза си, ще ви покажем решения за различни нива. Първият уред, с който ще започнем, е Think2 Lite 2. Това е компактен и достъпен инструмент, който е идеален за старт. Подходящ е както за автосервис, така и за мобилна диагностика на адрес. С него можете да извършвате пълна диагностика на основните системи, четене и изчистване на грешки и сервизни функции. Голямото му предимство е, че не изисква голяма инвестиция, но ви дава възможност да започнете да предлагате услугата веднага. Това го прави идеален за хора, които искат да влязат в бизнеса бързо и умно. Следващото ниво е Think2 Expert 391. Тук вече говорим за професионален клас. Уредът предлага пълна системна диагностика, онлайн програмиране и разширено покритие на автомобили. И нещо много важно – покрива леки, тежкотоварни и електрически автомобили. Това означава повече възможности, повече клиенти и съответно повече приходи. С този уред вече можете да предлагате по-висок клас услуги и да работите на ниво професионален сервис. И третия уред е ThinkCar CV, насочен към тежкотоварната техника. Това е изключително силна ниша, в която конкуренцията е по-малка, а цената на услугите по-висока. С този уред можете да извършвате диагностика на камиони, тежка техника и индустриални превозни средства, подходящи както за сервизи, така и за мобилна работа на адрес. А това отваря още една възможност за бизнес да работите директно при клиента. И нека да обобщим. Lite 2 е идеален за старт и мобилна диагностика. 391 е професионален уред за разширяване на бизнеса и CV е специализация в тежкотоварния сектор. Всеки от тези уреди може да ви носи приходи, но въпросът е на кое ниво искате да работите. Ако имате нужда от повече информация или искате да закупите някой от уредите, то не се колебайте да се свържете с нас или да ни посетите онлайн на comauto.bg. Освен това, можете да ни намерите и в нашите физически магазини, които се намират в град Варна на улица Ханковрат 7А и в град София, ЖК Люлин 7 в сградата на Люлин Плаза. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!